Наричат ме България. Бях голяма. С кон не можеш ме премина. Ни сокол да пратиш да ме прилети. Днес съм малка, педя и половина. Планина, река, небе, звезди. Ала имам синове и щерки, колкото са мравки по земята. Носих ги в утробата си с обич. Пъпната им връв сама отрязах. Сях, жънах, хляб им месих и ръце им дадох да си месят хляба. Свидни са ми всички, свещ са ми и църква, път съм им и гроб. И съм горда, вдигнаха мостове, къщи зидаха по моето сърце, а пък аз държах ръцете крехки, дето пишат А, Б, В, учих ги да крият слово в пепел и от пепелта да сторват слово. Но дойдоха чужди да ме грабят, чужди обичаи да ми налагат. Лъгаха ме, мъчиха ме дълго, пробваха да ме секат от корен. Не успяха и в яда си хвърлиха ми името на огън. Аз горях, догарях, станах въглен и от въглена добих душа от коне и вървях след еднооките, дето водят 100 слепеца, и заклевах дъщерите си да заплитат чест дебели плитки. Хванах кремъглийка, знаме, станах кладенче баташко, топ черешов. Най-подир настана пролет и поникна върху костите трева. Свобода съм днес, но никак не забравям как откъсваха от мене силни мъжки рожби да ги правят еничари. Помня още как крадяха дъщерите ми да красят хареми и по чужди небеса да раждат. Станах мъдра, пазя се от всички. Чуждите ме знаят, нестинарка. Моля се да се намери тъпан, да духне в сърцата със страшна сила, че макар да съм петя земя, всъщност съм светиня до последен камък. Вековете ще минават, мене пак ще ме зоват България.